Беновска пита. Вие гледате Беновска пита по канал 3 и слушате по радио К2. Сега следващият гост. Това е... Много ми е приятно. Един млад човек. Александър Симов. За мен също. Заповядай. Или ще си говорим на ви по... Да сме по-прилични. Да си говорим на ви. Както член кажеш? На изпълнителното бюро на политическа партия БСП. Още веднъж честито. Благодаря. Това благодаря. Дали е чест или пък трудност да си член на върховния орган на партията? И двете. И двете. От една страна е чест, защото сред толкова много хора моето име е попаднало в полезрението. И от друга страна, то няма как да не е отговорно. Също как 25 годишна отговорност за преход, за всичко и за още 120 няколко години история пада на гърба ти. Но в крайна сметка, който се бои от, нали, от тъмното, не ходи в гората. Знаете ли за какво се сетих преди малко? Вие сте човек, който пише и при това пише много хубаво, честно благодаря, казвам аз. Благодаря. Много пъти сме говорили, може да съм била съгласна с нещо, но ми е харесало. Сетих се на едно стихотворение на Павел Матев. При реката на десетото свято, в неистритата още следа, ожеднели след дългото лято, млади кончета пият вода. Повелително тънки кречета и копица като гнезда, за да видят в реката небето млади кончета пият вода. А от чистото дъно ги гледа незапалена още звезда, замечтани за бързи победи млади кончета пият вода. Вие не сте ли едно младо конче, така в политиката с повелително не толкова тънки кречета? Да, да, да. Отдавна вече не са чак толкова тънки, да. Мощни копита. Но не гледате ли в реката наистина, за да видите небето. И вътре звездата, която е в ръката, използвам метафората на Павел Матев, Корнелия Нинова ли? Ами вижте, сега, ако, нали, първо да кажем дали не съм от младите кончета, вече не съм чак толкова млад, колкото би ми се искало. На колко станахме 38. Така, отдавна съм минал младежката възраст. Възраст и смятах, че отдавна ми беше... Отдавна ми беше време да поема някакви политически отговорности, а да не стоя само като наблюдател отстрани. А колкото до Корнелия Нинова, аз, всички знаят, бях един от нейните критици по време на кампанията. И всъщност заради това нейната покана към мен ме изненада. От друга страна, тя ме впечатли с идеята си, че сама поиска да има критичен глас в бюрото. Глас, който и казва къде смята, че бърка. Тя ме поощри да критикувам, когато видя, че прави грешни стъпки. И аз точно заради това приех. В крайна сметка не чак толкова често в живота човек получава официално правото да бъде опозиция и едва ли не нещо като критически коректив на някого. Значи вие, Сашо Симов, Александър Симов, ще бъдете опозиция и коректив в изпълнителното бюро на Корнелия Нинова или на цялото бюро като? Не, вижте, бюрото е изключително разностранно. Бюрото сте една смесена компания, ако може така се изразя. Точно така, доста смесена компания и голямата отговорност пред Корнелия Нинова е да накара това бюро да работи като екип. То, разбира се, още е достатъчно рано. Имали сме само около две заседания, т.е. има време този екип да се сработи. Така и кое се пак аз... Бюрото е впечатляващо. Корнелия Нинова, председател, Стефан Наилов, заместник, Александър Симов, член, Бриго Аспарухов, Валери Жаблянов, Весела Лечева, Георги Гергов, Наница Златева, Драгомир Стойнев, Илияна Йотова, Калян Паргев, Кирил Добрев, Костадин Паскалев, Красимир Янков, Крум Зарков, също млад човек, да. Радослав Гайдарски, Юрия Сланов. Кое ви свързва? Тук са поне... Четири поколения си. Четири поколения. Различни занаяти. Точно така. При това хора с различни визии за това как трябва да се развива да. БСП. Но ни свързва едно нещо. Което? Че е време БСП да стъпи на краката си и да почне да печели. Че е време БСП да тръгне в положителна посока. Имаме различни визии за това как БСП може да тръгне към обичам победата. Обичам си един гадничък въпрос. Даже го зададох във встъплението. Кога ще ви дойде времето, господин Симов, да станете БСП отново в властта, да станете на власт? Било сами, било в коалиция с някого. 16-та, 20-та, 30-та, 40-та година. Кога? Вижте, знаете ли, само да припомня едно нещо. Наскоро случайно ми се наложи да преглеждам теченията на вестниците от 2001, от началото на 2001 така? Година, когато БСП е на дъното. Трета политическа сила в парламента, изглеждаща, че е забита напълно в прахта, с почти невъзможност да отлепи и в следващия момент БСП успя да се мобилизира така, че да излучи
да излъчи свой президент. В този смисъл, всеки, който тръгва да подценява БСП, много, много се надценява, много губи. Тъй като БСП е партия с дълга история и се възражда, когато най-малко очакват. Или когато някой си позволи да смята, че БСП изчезва от сцената, тя се появява отново. Защото идеите, които стоят зад БСП, са такива, че те вечно отново ще заразяват хората. Що сам влязохте в капана? БСП, казвате, 2001 успя да излъчи свой президент. Да. Как се казваше той? Георги Първанов. Аха. И той никога нямаше да стане президент, ако БСП не го беше подкрепила с цялата си сила. Да, както и 2006 година. Това, ако не го беше подкрепила ДПС, боле. Не смятам, че това е въпрос капан. Георги Първанов тогава беше кандидат капан, на БСП. В момента, в който Георги Първанов си позволи да смята, че той сам по себе си е сила, съдбата му е едвам да прескача 4%. Когато? Просто историята обича да се повтаря като фарс. Ага. Обаче вчера се клехте, че няма да подкрепите Първанов. И няма да го подкрепим. В момента Георги Първанов е фигура, която по-скоро разделя левицата, вместо да работи за нейното обединение. Да не говорим за това, че Първанов е конституционно съмнителен кандидат, който не иска да пита конституционния съд. Не дайте обтроят такива термини. Това свърде, че е конституционно. Съмнителен. Не е ясно дали конституционният съд няма да го пореже. Не е ясно дали е конституционно допустимо. Не го наричаме съмнителен, че звучи някакси много така. Добре, но аз предпочитам и дори съмнителен, тъй като за Първанов каквото и да каже човек, няма ще е малко в този случай. Смисъл? Нито Първанов, нито Калфин могат да бъдат обединители на левицата или пък да бъдат кандидати на БСП, по това се подписвам. Сундирал съм достатъчно наброй мнения в партията, за да знам. Кой може да бъде обвинител на левицата, като не могат и Вайло Калфин и Георги Първанов? А те с какво са доказали, че могат да бъдат обвинители? Добре, хубаво, приемаме теста. Докажете обратно контратеста. Кой може да бъде обвинител на левицата? Не мога и не искам да говоря. Георги Гергов ли? Не искам, разбира се, че не. Разбира се, че не. Георги Гергов трудно ще бъде обвинител. Защо? Защото просто не носи той няма и президентски амбиции. Самия той не се е опитал дори да се наложи името. Искам да кажа, вие обаче си говорите нещо за президента. Аз мисля, че вие ще говорите за обединител на левицата. Не, аз говоря и за кандидат на БСП. В момента БСП вчера реши да направи допитване до своите членове, как да се яви на президентски дори в какъв вие формат. Вчера много дълго време ние го излъжахме, дебатирахте. Не беше ли по-ясно, по-просто да попитате кой да ще предложите да бъде? Защото вие такива едни витиевати въпроси, отворени, затворени, качели на матура. Точно така. По време на пленума... Обаче там няма кой да ти подскаже. За съжаление, точно така. По време на пленума аз бях от хората, които подкрепиха едно предложение съвместно с допитването за коалиционния формат БСП да започне да номинира и фигурите. Да. За съжаление, залата реши по друг начин. Залата отхвърли това предложение. Тоест, към настоящия момент актуално в БСП остава допитването за коалиционната формула и за партиите, които са допустими. Тоест, ние на практика отутре влизаме в кампания за този референдум, за да може да накараме хората да гласуват. Не изгубите много време. Вие най-накрая, като гледам така екстраполирано във времето, ще излезете в края на август някъде с кандидатура. Вижте, моите опасения... Вчера гласувах БСП да започне да номинира още от сега фигури, което не бе прието. Именно защото моите опасения са, че твърде много БСП се бави във времето. Според мен е много нелепо и абсурдно и това, което чух от предишния ви гост, партиите в последния момент да се излъчват кандидати. Не, той има право да казва, че те са големи и могат да се излъчат. Изобщо няма такова право. Точно защото са големи, те трябва първи да излъчат своя кандидат, тъй като тяхната заявка е такава, че те твърдят, че те излъчат победителя. Защо го излъчват? Защо го излъчват септември? За да не го вканете. Според мен е това, което ГЕРБ криете, че всъщност пред тях те сега са в капана на властта. Цялата власт е в тях и колкото и да си чешат зъбите с Корнелия Нинова, няма как да скрият факта, че отговорността лежи върху тях. Извинявам се, но се оплетах на кабели, но така, ме гледате подозрително. В този смисъл смятам, че БСП също не бива да се бави с ваденето на име. Хората трябва да разберат кога наша кандидат. Имате ли, аз така си прехвърлям, аз съм човек с много дълъг житейски опит. Си прехвърлям вашите потенциални кандидати. Имате хора, между другото. Имате хора, които привличат общественото внимание и уважение. Не, че са много. Но... Всички партии са в този капан, че нямат хора, които привличат чак толкова общественото уважение. Но понеже пак някои имат потенциално по-силни избиратели зад гърба си и повече на брой, да, те предават синергия на кандидата, който ще излъчат. Разбира се. Все пак Стефан Данаилов. Не, вижте, не искам да спекулирам с имена, не тъй като това ще бъде само мое предположение. Просто, защото той каза, че не Ивайло Калфин бил кандидат един вид за президента, Стефан Данаилов бил... Ама той точно така. Социологическите проучвания, наскоро и Сергей Станишев го каза в едно интервю,
Ивайло Калфин сам по себе си вървеше трети през 2011 година, едва с Стефан Данаилов той стана втори. Не смятам, че Стефан Данаилов би приела и БСП не бива да измъчва Стефан Данаилов с нова президентска кампания. Не искам да подценявам неговата популярност, неговите политически качества, но не може само Стефан Данаилов да бъде дежурният отговор на всички въпроси. Айде ми отговорите. И ще отидем пак към президентството. Закачих се с госпожа Нинова в коментара си и попитах я, тя ли е новата Райна Княгиня на 21 век? Прочетах, чух коментара ви, да. Тя ли е новото лице на политиката? Вие как мислите? Може ли да кажа нещо? Аз ще избягам от тези образи, тъй като вие казахте Райна Княгиня, бившият говорител на партията Антон Кутев, бившият медиен секретар на партията Антон Кутев наскоро каза, че Корнелия Нинова може да бъде новата Ангела Меркел. Валерия Велева четах, че призова Корнелия Нинова да бъде Чърчил. Аз ще сваля... Ще сваля тази патетика. Ще сваля малко тази образност. Въпреки, че разбирам желанието на журналистиката да се опита да вмести новата лидерка. Пропуснал съм за Чърчил и за Ангела Меркел. Да, но въпросът е, че аз смятам, че самата Корнелия Нинова едва ли одобрява такава етикизация. Тя си е просто Корнелия Нинова. Тя трябва да бъде Корнелия Нинова. Задължена е да бъде Корнелия Нинова. Защото именно през образа на Корнелия Нинова тя предаде на БСП една нова енергия. И веднага започна да провежда своята визия за партията. Нейната визия е, че БСП трябва да спре разговорът за левия курс в самата себе си, за своята идеология и да се опита да въплати този ляв курс в няколко последователни закона, които да покажат философията на левицата, и вече са готови два от тях. В този и кой ли ще ги подкрепи с извинение? Няма значение. Вижте, тук не смятам, че е важна кой ще ги подкрепи. Важен е дебатът, който в БСП ще се проведе за тези закони и външната подкрепа за тях. БСП, аз за разлика от вас и от вашия въпрос, въпреки че разбирам, че той е ироничен, смятам, че съвсем не е далеч на перспективата, която БСП може да погледне отново към властта. И това е, може да стане в рамките на от една до две години. Верно. Продължавам да го смятам. Верно. Верно. БСП една-две години и... И ще се появи на власт. Тук изключвам разговорите за какви коалиции. БСП може да погледне към властта и да погледне към властта в коалиция, която е изградила самата тя. Да има коалиционно мнозинство в Народното събрание и съответно коалиционно присъствие в един министерски съвет. Така ли да ви разбирам? Вероятно така. Нека хората гласуват. Добре. Нека да се види. Като се надявам, много се надявам, моето точно впечатление. Стискаме ли си ръцете? Като ще се опитам да споделя, че аз се надявам в тази коалиция да няма, да не съществува партия ГЕРБ. Една хубава книга. ГЕРБ заслужава да останат, добре, ГЕРБ заслужава да останат в опозиция, да понесат последствията си от българската стабилност, да видим какво ще кажат хората за тях. Това е ваша хипотеза. Аз пък си мисля и го проповядвам това непрекъснато, ако мога да бъда проповедник, че ГЕРБ и БСП трябва да намерят допирни точки за национално отговорните неща на държава. Не споделям това ваше мнение поради една проста причина. Добре. Всеки път, когато БСП е влизала в такава коалиция с абсолютно чужд коалиционен... С кого е такава? С ДПС, примерно. По същия начин. ДПС с ГЕРБ? Ами ГЕРБ е по-зле от ДПС. Попитате мене. ГЕРБ са партия, провеждаща крайно дясна политика, партия, която оставя сега България с 20 милиарда дълг и в един момент БСП да търси коалиция с архитектите на този политически хаос. Благодаря. Смятам, че малко диета за БСП е полезно. Различни. Сега за дълго няма да говорим, вече го говорихме с предния събеседник, но с кой друг партньор сте били и с НДСВ във властта? Точно така. И какво ги сравнявате? ГЕРБ, НДСВ и ДПС? Защото в тези две коалиции имаше едно общо нещо, което БСП правише, защото тогава БСП още не водеше разговора за лявата си същност. БСП винаги успяваше да направи такива компромиси, които и до днес не се напомнят по най-тежкия начин. Прословутият плосък данък и до днес е дъмга върху всеки опит на БСП да се опита да проведе различна лява политика. Когато тръгнеш да говориш за нещо социално, хората, много хора веднага ни казват, ама вие въведахте плоския данък. И срещу това аз нямам аргументи, защото БСП го въведе. Представям си какво ще е в коалиция с ГЕРБ. С кого да се хване в коалиция? С Цветан Цветанов? С всички онези калинки, които докараха страната за положение? Смятам, Цветан Цветанов е една доста компрометирана фигура в моите очи. И заради това ви казвам, ако избора е БСП да влезе във властта в коалиция с ГЕРБ или да остане в опозиция, по-добре да остане в опозиция. Малко политическа диета. Кой е вашия Цветан Цветанов, вашия партиен строител? Това е много интересен въпрос.
може да и се вижда Цветанов на вас някакъв, но Цветан Цветанов е блестящ партиен строител. Втори като него, знаете ли кой е? Румен Петков. Така ли? Състоянието на АБВ не показва, че Румен Петков е такъв. Що не върнахте? Или пък състоянието на БСП по негово време като оргсекретар, така че... Как си да я? Тук ще те успоря качеството на Румен Петков. Що не върнахте Димитър Дъбов отново да гради партията? Дали връщам, кой връща, това е въпрос, който трябва да отправите към лидерът на БСП. Аз, както казах, съм човек с особеното мнение в изпълнителното бюро. Кой ще отговаря за партийното строителство в Ако разбирате по това организационните секретари, те ще бъдат двама. Кирил Добрев и Красимир Янков. Майко мила, те ще се изпокарат. Не знам дали ще се изпокарат. Двамата ми изглеждат амбициозни, пълни с енергия и много нахъсани и заслужават своя шанс да се опитат да приложат своята организационна реформа в БСП. Виждам, че всеки от тях блика от идеи. Надявам се идеите им да проработят. Това е хубаво. Надеждата крепи. Разбира се, че надеждата... Един социалист без надежда така просто няма да е социалист. Може ли да кажете кога ще стане ясно? Освен законодателните промени, с които започвате, освен желанието да се спрат промените в изборния кодекс, да, освен атаките срещу Бойко Борисов, налягане на ставна страна на госпожа Корнелия Нинова, която е добър пиар. Но не само пиар, това е осъзнато нейна идея, че ГЕРБ трябва да бъдат свалени от власт. Аз не виждам какво пиарско има в това. Не, Корнелия Нинова такова ГЕРБ там, където виждам... Големите, той също... повишава ръст. Ако... Добре, Бойко Борисов ли е големите? Да уточним. Големи и малки, голяма и наръсна, има и 10 победи зад гърба си, а вие имате 10 загуби. Вярно е, вярно е, победите на ГЕРБ, така е, така е, но, тогава, но това не се измерва големината. Кое прави големи и малки? Не се измерва големината. Резултатите от управленията се измерват големината. Нека да видим как хората ще оценят ГЕРБ след това тяхно управление и сред застопоряването на тази стабилност, както я разбира Бойко Борисов. Добре, аз ще поставя въпроса по обратния начин. Кога ние ще разберем, че трябва да се стремим към ваше управление на БСП? Кога вие ще имате програма и, не пропуснем много, бравя пауза и махам пръст, финансови разчети, как да се осъществят и какви реформи в отделните сектори на управлението? Защото без финансови разчети аз мога много да говоря. Искам това, искам това. Само да кажа, за тези двата закона, които подготвям, ще има силна експертна дискусия, т.е. там ще се появят и финансовите разчети и какъв ще е ефектът от тях. Нямахте такъв при вота на недоверие, когато искахте на министъра на здравеопазването. Да, то вота на недоверие не сме го искали за това на министъра на здравеопазването. Не го искаше само БСП. Мисля, че всеки, който е опирал до болница, желая неговата оставка. Аз изобщо не защитавам този... изостанал от ДСБ министър, останка от ДСБ, не знаем какво търши правителството Москов и изобщо не съм привърженик на това, което се случва. Съгласна съм с вас, но все пак, за да бъдат чути вашите аргументи, тук и с вашия колега Красимир Янков разговаряхме преди 2-3 седмици. Имате ли вие подготвен човек? Ето професор Гайдайски, може би ще натоварите с тази функция, не знам. Да, не, той вече натоваря с тази функция. Та идея, ама и публично да почне. Който обаче, освен конструктивното предложение да има и финансови разчети. Да каже, това се прави и струва толкова. И парите се вземат от тук. Тогава става ясно, а не фантазия. Точно Корнелия Нинова е лидерът, който може да даде подобна рамка и подобни разчети. Тя ли ще ги прави тия рамки? Не казвам, че само тя има голям експертен екип, който да използва. Кои са тия в този експертен екип? Не, има. Тя те първа трябва да гради. Изградихме само преди около... едва вчера установихме съветите и комисиите към БСП, които ще работят. Те първа трябва да произведат. Да помоля за нещо. Вие сте много съвременен човек. Качете си на сайта, ако обичате, съветите и комисиите. Ще ги качим. Мисля, че ако не са ги качили, трябва да ги качат добре. Ще се опитам да... Не да гадая аз и да разпитвам и не само аз. Разбирам. Не е тайна държавната. Въобще не е тайна и поемам ангажимента да ги качим. Много, да. Разбира се. Така. И експертният екип на госпожа Корнелия Нинова ще направи... Експертният екип на цялата БСП ще дадат тези разчети и наистина ще подготвим една програма. Според мен трябва да го направим максимално бързо, тъй като предсрочните избори по един или по друг начин чукат на вратата. Трябва да успеем да направим тази наша алтернативна програма, рамка, да покажем, че в България може да се управлява по друг начин. И смятам, че там ще има отговорите, които вие търсите, а пък ако ги няма, убеден съм, че вие ще бъдете хората, които ще ги изискат.
Разбира се, не само аз. Всички разумни хора, съвременните хора, които знаят, че нещата не стават само с мечти, а стават и с усилия и с ресурс, просто искат да видят и финансови... Съвременните хора гласуваха за ГЕРБ без да има такава финансова рамка, така че някой път тази теория се пропуква в действителността. Вотът за ГЕРБ винаги е вот на фантазията, вота на желанието отвъд реалността, така че... Ако е така, постигнете го и вие така. Ще се опитаме. На емоцията, на харизмата да го ударите. Но второто, което искам да ви попитам и което е много важно. Каква ще бъде ролята на всички тези хора, които се възродиха, бяха върнат политиката, в това число се в изпълнителното бюро? Това, че да се говори, че Жан Виденов ще да се връща под някаква форма. Това вярно ли? Това ми се струва към момента като спекулация. Нали? Нямам контакт с Жан Виденов. Не знам какво мисли, но не вярвам. Аз поне лично не съм чул за подобно нещо. Но какво му е лошо? Не, нищо не казвам, че нищо лошо. Жан Виденов е човек с голям авторитет. Вие да не сте намислили следващото изнесено заседание на изпълнителното бюро да е в Пловдив? Не, ще бъде в Стара Загора. Възможно и да отидете в апартамента на Жан Виденов да си направите снимка пред входа му, може би. Това ще е по-успешен пиар, отколкото снимката пред паметника на Тодор Живков. Що, какво лошо имаш? Не, не казвам, че имаше нещо лошо, но лично аз не бих... Поздравление, обаче. Но, не казвам, че имаше нещо лошо. Живков е бил... Не смятам, че това трябваше да бъде първата публична проява, която се прави по този начин. А кой го измисли това? Не, нямам представа. Не съм бил, това беше заседание на парламентарната група. Аз не участвам. Не съм участвал. Ама не разбрахте ли кой го измисли? Не разбрах. Може и да е било спонтанна акция. Не бих се очудил и да няма замисъл зад нея. Факт е обаче, че интерпретациите, които се появиха в пространството, са така вредни. Кирчо Добров днес каза, че не е спонтанно. Ако отидете в Ковачевци, ще се снимате пред къщата на Георги Димитров, ако отидете в Благоевград, пред паметника на Димитър Благоев. Точно така. Тогава винаги има, но точно Тодор Живков е фигура, която разделя българското общество. И в БСП винаги ще има хора, които уважават постигнатото от него, но не смятам, че това трябваше да бъде официален публичен знак. Мое мнение, мнение на официалния критикар в изпълнителното бюро, следователно не карам никой друг да се съгласява с него. И сега, последен въпрос. Каните парламентарните партии, които са в опозиция, да, на срещи, е сега тук обикаля като Вълк Трендафил Величков от АБВ след ваше седне. Тях каните ли ви? Каним и АБВ, разбира се. Стига АБВ да не се изживяват. С Първанов, който не го уважавате, както ви казахте. Има един проблем в отношенията с АБВ. АБВ почваха да се изживяват като ментор на процесите в левицата. Аз съм последният човек, който ще откаже разговор на БСП за конкретна политика, за конкретни опозиционни действия, но няма да приемем да се налага кандидат за президент, който ще раздели левицата. Те налагат, бе, те казват, вижте, да, вижте поговорим. Колко са красиви Първанов и Калфин, давайте да ги подкрепим, благодаря. Не са и комплектовали двойка, става се пак дома, поне за единия. Който и да от двамата не върши работа, според мен. Ама вие първо може да ми посочите ни един красив от вашите, ако използвам. Те първо да чуем мнението на нашата партия, тогава мога да коментирам по-специално. Искате ли да ви направя едно предложение? Корнелия Нинова да стане кандидат. Корнелия Нинова и Бриго Аспарухов на еновице. Разрешете ми от ваше име да го представя на изпълнителното бюро във вторник, за да видя как ще посрещат тази идея. Добре. Съвсем сериозно. Добре, аз авторизиран съм като ваш говорител да го предложа. Обещавам. Не като мой говорител, като от неизините, от народа произлиза. Добре, да, така, народа предложи. Народа предложи, да помисля върху това. А ще поканите ли прословутите демократи за Силна България, които... Не. Що? Не. Нали категорично позиция? Не. Според мен демократите за Силна България има да работят над собственото си психично здраве и чак тогава да бъдат канени на какъвто и да е разговор. Аз лично и до днес не мога да се оправя в лабиринтите на тяхната политическа душевност. Кога са в опозиция, кога са на власт, кога са срещу ГЕРБ, кога търсят общ кандидат с ГЕРБ. Там трябва да се изказва психиатър, а не някой политик. А защо не се обърнете към анестезиолога, министър Москов, да го помолите да намери психиатър? Ами вижте как не се сетя. Не сме се сетили, но също... Ето, народа предлага второ. Народа предлага здравният министър да се погрижи за психичното здраве на ДСБ. Здраве, то разполага. Две народни инициативи родихме за едно предаване. Това е доста голям напредък. И една последна народна инициатива искам да родим. Кажете. Тук ще излезем с цял набор от идеи. Идеи ще излежем, но последно искам да попитам Георги Гергов, как ще прави коалиционната политика? Вижте, на БСП. Ще му позволите ли това, което той като бизнесмен и политик с дълъг опит
демонстрира една по-голяма умереност, не такава голяма крайност, както Корнелия Нинова към ГЕРБ и Бойко Борисов. Не, не смятам. Георги Гергов е шеф на коалиционната политика, но все пак в рамките на БСП. А БСП има определена политическа линия. Не вярвам и той да си позволи свободата да води своя собствена линия, която не е съобразена. Не говоря по-така нерадикално. Трябва да поканите него, за да обясни той своите виждания за коалиционната политика. Не искам да говоря от негово име. Не аз питам... мога да кажа какво ще кажа аз, ако той тръгне да преговаря с ГЕРБ. Ще кажа, че това е недопустимо. Не става дума за преговаряне. Става дума за намиране на общи допирни точки. Пак повтарям, по-важните национални приоритети и националната ни отговорност. Също смятам, че не бива да се прави нещо подобно. Нека, особено в рамките на този мандат, нека ГЕРБ да изсърбат до край това, което са се надробили в рамките на този мандат. Съжалявам, че говоря така крайно. Но е крайно време в политиката да се носи отговорност. Аз разбирам, че ГЕРБ иска да избягат от капана на това, че цялата власт е в техни ръце. Но те я пожелаха. Сега нека да видим докъде ще докарат. Добре, да все пак не ми отговорихте убедително как ще накарате хората да повярват в това, че вие наистина... сте носител на новото. И накратко ще ви дам един пример, за да ме разберете. Точно ми питам, защото ми се измъкнахте първия път. Има един метод Силва, не знам дали знаете. По този метод имала една немска фабрика за производство на обувки и те решили да изнасят обувки в Африка. Това било примерно в 20 век. Пратили един фронтмен напред в Африка, ешелонирали композиции от обувки зад гърба му. Той пристигнал там, седял и бил една телеграма. Върнете всичко обратно. Тук никой не носи обувки. Да. Сега скоро пратили втори. Он е без нищо тръгнал, без шалони, без нищо. Отишъл, поседял известно време и писал. С цялото количество обувки, което имаме, пратете го веднага. Тук... Да. Тук никой никога не е... Тук никой не носи обувки. Пак ще ви повторя какъв според мен е подходът на БСП в момента, за да ние ще търсим доверие по този начин. Разговорът от тук нататък ще е как предлагаме лява политика на законодателно ниво, за да покажем, че наистина владеем или имаме алтернативата на това, което прави ГЕРБ. Дали хората ще не повярват или не, вече зависи от това доколко може да бъде убедителен новият управленски екип на партията. Колко аз смятам, че тези две заявки... 100 дни няма да ви се дадат. Няма да има 100 дни, достатъчно са да дадат и 20. И 20? Да. Добре, подарявам ви аз едно умно четиво. А, да, ще го прочита с удоволствие, чувал съм за него. Сашко, да чете и да пише. Аз ви подарявам една книга на Анжел Вагенщайн. Мерси. Това е любимата ми книга от него. Не се мечела. А посвещението е една мисъл на Че Гевара, която свих от боливийските му дневници. Единствената смислена борба е за промяна на света. Всичко останало ще дойде от само себе. Не претендирам за авторство на тази мисъл. Добре. Приписах и от Че Гевара, но смятам, че той винаги е актуален. Нашите събеседници и гости казват някаква инициатива, която бихме могли да направим заедно. Вие ще кажете ли нещо? Последните няколко дни ми се обадиха няколко души, които ме помолиха да работим върху една тема. Какво? А именно обадиха ми се хора, които не бих казал с имена, тъй като те ми се обадиха така само да ми се оплачат. Трябва да бъде спряно нарушението на трудовия кодекс на работното място. Толкова много хора почнаха да реват от това, че работят на ненормиран работен ден, че постоянно ги глобяват, че има места, работни места, където ги пускат по-нормирано до туалетната. Трябва да започнем да отразяваме всички нарушения, които стават известни. Вие имате ли сигнал? Тъй като имам няколко сигнала, да. Добре, мога да ви ги предоставя. Ще го мисля. Мерси. Благодаря ви и аз. Гост беше Александър Симов, член на изпълнителното бюро на политическа партия БСП. Беновска пита.